Така, това работи. Сега ще ти кажа кога да удариш. Работи той. Да. Той ще удари. Светло ще удари. Отвори хубаво тая клапа. От кога си мечтаях да... Мене само един път съм допуснал. Ти и моите камера. Отвори я хубаво и като сме готови, Нали мога да поздравя мама? можеш. Можеш, разбира се. Задължително. Тишина, давай. Ма на гръцки. Честито, честито. Здравейте, това е Вайн Хънт. Степан, Светлио. Аз съм Радослав. Къде сме? В Кикс. Добре. Шишман 22. И защото ме питат, изгорял ли ти е носа? Да, изгорял ми е. Да. То се вижда. То нямаше нужда от това лирическо Ти не стъпление. си ходил на море. Да. От работа. Карах моторет. Така. Копал домати в Стара Загора. Светлио. Карах моторетка. Светлио. Освен в Кик сме и в Пиемонте. Италия. Ние докарал Къде точно е в Пиемонте? Пиемонте. Северо-западна Сега продължаваме нашата обиколка из Италия. Кой е големия град? Торино. Турин. Продължаваме Ювентус, Торино. Северна Старата Италия. госпожа? Нашата обиколка в Италия. Сега сме на запад. Пиемонте е известен с... най-вече с Бароло и Барбареско. Стефания го отвори това, не? Що? Да, гледам, че стоиш така малко. Ама на тебе по-ти ходи да отваряш такова. Вината, които ще опитаме, са от моя много добър приятел Валерио Мосио. Валерио Мосио, аз между другото погледнах в интернет, не е много активен в... Той е изцяло анти-диджитал и всичко свързано с Това е това. аналогов тип. Той е изключително аналогов. Възраст Брат ми е каква? същия. На каква възраст е? Ами той е около 55, да не го обида са 60. Може да каже, че е по-млад. Е, младо момче, да. Човек, с който може да обиколите Пиемонте и да пиете най-хубавите вина и да ядете най-хубавата храна. Тоест човек, с който ще Човек на живота, който също ви поздравява, защото харесва това, което правите и с най-голямо удоволствие ви праща също вина директно от винарната, които ги няма в България. Така. Все още. Долчето Далба, Долчето 2017. Далба, да, значи винарната се намира в Кунео, провинция ди Кунео, провинция Кунео, до град Алба. Малкото селце или градче Родело, което е в една от зоните за производство на долчето. Едно вино, едно грозде, което не е много познато, така хората не го познават много добре, а и тези, които го познават, мислят, че е сладко вино, заради самото име долчето. Как се провежда долчето? Защото, нали, долчето по италианска логика то звучи като сладичко. Сладурче. Да, защото самото грозде са малки гроздчета, които са доста сладки. Сладурчето от Алба. Да. Долчето Далба е сладурчето от Алба. От стари времена това е виното за всеки ден, виното за Това е италианския пиене. памет. Опа. Да. С една, хич не мирише дори на в памет. Италия една лоша репутация, грешна репутация заради изключителното огромно комерциално производство. Долчето е грозде, което всъщност озрява много по-рано от Барбера и много по-рано от Небиоло, които са другите сортове известни. Небиолото всъщност, от което се прави Бароло и Барбареско. Но тук имаме, смея да твърда, ако не най-добрия, един от най-добрите производители на долчето в Италия, в света. Къде е разпространено този сорт? Пиемонт основно? Пиемонт основно, да. Тук имаме едно долчето, което това е в момента 2017 и това е последното, което е на пазара. Така че той има почти 2 години отлежаване, значи там няма дъб, няма барик, там са Славониан, Олк, те са стари и тук се усеща типичния вход към Пиемонте. Мирис на мазе, на дърво. Аз пък мазе не намирам чак в този смисъл, който аз влагам в мазе. Бъчват, може би така влизане в едно място, в което има малко влага, има малко дърво. Малко мухало,
когато кажеш мазе? В добрия смисъл на думата. Брико карамели е частта, от която идва това грозде. Тя е много малка. И Има Не знам как го наричат, ама нищо неприятно няма в този сорт. Тук даже... не е приятно. Много типично, както много вина от Бургундия са много специфични в това как се усеща винарната в себе си, дървото и това е един по-старинен начин на правене на вино в Пиемонт. Той се усеща. Това не е вкуса за новия винен любител. Това е едно вино, което за долчето такъв вид танини и киселина не се усеща в То не е почти типично. никой. Значи, това е нетипично за долчето. Абсолютно нетипично, защото тук желанието и труда, който се влага в това долчето, 95% от останалите го няма, защото е едно вино, което се продава в супермаркетите между 2 и 3 евро. В Италия, може би в България ще бъде 15 евро, за съжаление. Долчето е виното, което като седнеш някъде в Пиемон и те ти го носят в едни водни чаши, в една кана и ти Да кажем да и Мосио е един от производителите, които изцяло пречупват това нещо, защото тук се личи едно вино плюс това долчето, което отлежава 10 години и абсолютно не може да се срещне. Определено много е пипнато. Крюто, от което се бере това грозде, е на 70-80 години. Тоест мазе, но мазе, което точно крие някакви Като влезеш в мазето и миризмата, която усетиш от дървото, Защото усещаш, тук има от камъка. шоколад. Но Значи, прошуто така провиснало. Прошуто може би от ръката ми, дето съм ял, нали? Усещам, да, има такъв аромат. Няма някакъв тютюн, нотка за тютюн някаква. да, има. Това идва и от отлежаването на самото вино, което тече поне 2 години. Повечето производители, и интересното е, че той като аналогов тип дори сам си кара виното предимно в Австрия и Германия и единствено ползва дистрибутори в САЩ. Сега, разбира се, имаме поглед и върху българския пазар и страните около него. И аз мисля, че всъщност това като вкус може би допаднало на българския вкус, особено зимно време, когато хората биха търсили едно по-плътно, как се казва, мъжко вино. Тежко му казват най-често. Радо, да ще зададеш ли въпроса? На колко пари? Колко пари? Това е едно вино, което в Италия мисля, че е около 15 евро, 16 евро. Мисля, че цената е добра за това, което... Това е достойна цена за това вино. Сега ще да бъде хубаво да отворим едно долчето, което се намира във всеки супермаркет, за да видиш как е една промита вода. Споменец! Да. Едно много тежко решение на една винарна да вложи толкова труд и желание, но като четвърто поколение производител, те го правят това нещо от над 100 години и смея да твърда, че той го прави успешно по старинния начин, който го прави. Тук още едно долчето всъщност искаш да видим сега. Тук вече минаваме на едно долчето, което първо, ако това беше лудо от гледна точка на желание да се направи от едно вино, което не е много добре прието, нещо невероятно, тук вече имаме много малко производство на гамус. Това е супериоре, това е отлежало повече месеци и малка част в нови бъчви. Но основното отлежаване пак е в хърватския... Не се е скъпил на тапа. Не. Определено. О, 50 мм, защото нагоре май е 60. Е сериозна тапа. Това долчето съвсем спокойно може да отлежава над 12 години. И сега ще видите защо. Всъщност. Гамус. Тук имаме малко по-меки тонове и малко по-вече озрели плодове. Тук селекцията от гроздото е от крю, което е още по-старо. Тук нещата почват да загрубяват. 80 години. Да загрубяват в смисъл? Смисъл, носа е направо дуф. Направо се качва. Те са и високи алкохоли. Имайте напред, че тук е само ръчно бране. И както всичко останало, нали, историята и човека си върви с виното. Нали, ако се... Това е най-важно. Нали, Валерио, надявам се да успеем да го посетиме заедно с вас. И тогава ще видите един човек, който за него това е неговия живот и той не се определя като бизнесмен, той се определя като фермер. И това си личи от негови, от братята му, децата му. Да ти кажа, се личи от етикетите. Етикетите му,
дизайна върху, нали, всичко е. Аз се опитвам да го накарам да вкараме някой но мисля, че чара на него е точно Понякога, в това. да, тази автентичност, ако се запази, Човек, който това всъщност е има огромно желание, нали, да дойде в България. Ако успеем да направим една дегустация с него, ще видите как се прави дегустация до 5 сутринта. Нагледал съм се на италианци до 5 сутринта, може да си. И сега, нали, е традиционен въпрос. Колко струва тази бутилка? Ами тая бутилка, мисля, че в Италия варира малко под 30 евро. 30 евро? Еми сега не е всеки ден да го пиеш. Мисля, че общото производство е 5000 бутилки на година и както виждате, бутилка Албейза, която е типичната за Пиемонте, в нея се То за мен е много задължаващо като вино, за да го пиеш всеки ден. То е, как да ти кажа, значи, тук в това всичкото, което изговорихме, според мен това вино няма такава технология, която тези всичките милиони, които ни гледат, нали, да усетят това, което ние усещаме, но това вино трябва да бъде така поднесено, скоро в магазина до вас. че по-скоро нещо да, разбираш, да има подложка и това вино да изпъкне и да може то да бъде наблюдавано и анализирано и така. Естествено, че няма да пия едно вино всеки ден. Това е ясно. Това вино би изпъкнало в много варианти с храна, защото поради самия характер, който има. Небиоло 2016. 2016 от Пак е Мосио, да. Мосио. Небиоло, от което всъщност се прави Бароло. Небиоло, което е Небиоло. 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 Сега това е Небиоло извън зоната на Бароло и Барбареско и съответно не може да се нарече така, въпреки че той по отлежаване и винификация спазва почти Правилата за Бароло. Да. За мен е едно доста високо качество Небиоло, също от стари лози. Тук се усеща доста добра плътност, има ги танините, но те са заоблени. Също имаш отлежаване на около 20 месеца в същите Славониан Олк, което са си типичните за Пиемонте и за Небиоло всъщност. Ако говорим, че през 90-те имаше много хора, които се опитваха да правят Небиоло и беше модерно Бароло и Барбареско в френски дъб. Сега вече всички се, дори и големи производители като Анджело Гая и продутори ди Барбареско или Бароло, те вече се връщат назад към корените си, осъзнавайки, че всъщност силата е това, което е местно по начина, по който се прави, защото всички знаем, че новия френски дъб променя агресивно качеството на Небиоло. Небиолото е, за мен думата за Небиоло е рустикален на български, рустико на усещането за земята, за мястото по неговите характеристики. Ти карал ли си някога пътя между Белград и Загреб? Карал си най-вероятно, че към Италия. Мисля, че да, но отдавна. Значи това е една от най-скучните магистрали в Европа. Всъщност най-вероятно е най-скучната. Изключая тая, която свързва Клайпеда с... Возили са ме по-скоро, да. Вилнюс, нали? Аз, защото пътувам по някакви магистрали понякога. Значи това е най-скучната магистрала на Земята. Тя е абсолютно права, добре поддържана и нищо няма. И всъщност ти ми даде сега отговора защо от двете страни на тая магистрала има едни огромни дъбови гори. Никога не съм се замислял защо аджаба там ги има тези гори. И сега за първ път чувам за славонски. Славонски, да. Защото, нали, знам, че се използва унгарски, американски, френски, испански дъб, нали? Но никога не съм чувал за славонски дъб. Явно в случая говорим за отлежание в големи съдове, които се правят... От 1000 до 5000. Което е доста интересна тема, защо аджаба точно тези съдове се правят от хърватски дъб, който расте в равнината, в нищото между... Защото е малко по-неутрален. и Загреб. При такъв съд не търсиш ефекта, който би имал в един барик. Също тя Сомбур, грешка на езика. Нали, тук по-скоро търсиш малко по-такъв неутрален характер. Значи тук, да, основното е оксидацията по време на отлежаването, която дава тия характеристики. Ние за дъбовете ще направим едно специално... Окей, въпросът е, че трябва да стане дума, защото това нещо е по-различно от това нещо, което нормално се познава.
И това, което казахме преди това, това, което аз казах за усещането за влизане в мазе, за дърво, малко мухъл, е всъщност това е признака за този огромен славониан дъб, славонски дъб, защото той дава тази характеристика. Той дава усещане, защото първо те са стари, те са на по 20-30 години, което... Нали, Такъв съд вече едва ли дава нещо от самия. той не дава абсолютно нищо. Той взима от виното, но отлежаването дава една оксидация и всъщност това са типичните вина от Пиемонт. И те дори и при експериментите през 90-те, 80-те години, те се връщат сега към това, защото това е, как се казва, усещането за място, теруара на Пиемонт. Рустикалният за мен е усещането за мисля, че такава и характеристика има горски пот или земята. Така ли е субла, това, което ти казвам, под дървото, което? Това е едно усещане, което аз го определям с тия вкусове. Това е едно традиционно небиоло, което се доближава до едно средно по качество бароло, което ще струва поне Това е едно 2 пъти. традиционно небиоло, наистина. Аз Направено по... предвид като, че не познавам традиционното небиоло като такова, поприемам и му се наслаждавам. Да. Тук дори съм цвета е доста малко небиоло, но по-наситен. никога не традиционно. Небиолото, малко по-младите лозя и въобще като цяло, освен тук по ринга се вижда, че е много светло, но пък центъра е малко по-плътен, отколкото Нали, значи имаш го този нос на малко леко на влага, но не в неприятни. Даже На мъх, горски на мъх. мъх, точно така, на гъби, на... Ами някой пот, казва, че даже е на пот, трюфъл. ама нали, не пот в лошия смисъл на думата. Ще говорим специално за вината с телесни миризми, надявам се Нали, някога. пот в сексуалния смисъл на думата, върху чисто тяло пот, нали, това е... Под с листа. Да, се опитвам да малко сетя наденица. сблъсъка ми с небиолото, откъде дойде, май през косумално мина. Да, Възможно е, да, това е класика. И всъщност аз харесвам небиол. Имам един приятел, доктора Стани, Доктора Стани, здрасти. който е някакъв тежък фен на небиолото, без да има разумно и логично обяснение за което. И рационален такъв. Да. Значи виж, че то събира устата. Просто ти харесва. Значи, то защо трябва да има? То няма разумно обяснение. Харесвам и не ми харесва. Кажи как Значи, изкара... идеята да имаш сорт фаворит, за мен сама по себе си е сбърка. Да. Еми да, няма, аз това ти казвам, харесвам и не ми харесва. В смисъл, Смисъл? Какво значи харесва и не ми харесва? Това харесвам каже, небиоло. не обичам мерло. Как не обичаш мерло, да пиш? Мерлото има милиони проявления. няма такова нещо, не обичам мерло. Няма такова, както и няма такова нещо. Обичам само най-много обичам небиоло. Няма най-много, харесвам и това. За да може да опишеш нали, какво ти харесва и какво, първо нали, човек трябва да има желание, да има опит. Много база данни на това. Аз от миналата година уча в Лондон в диплома в Wine and Spirits Education Trust. Къде си го изучил? Първата година те ни прекъснаха повечето всички изпити, освен един, да, всичко е в застой, както и да е. Но основната цел е да се абстрахираш от цена и всички тейстинги се правят. Аз знам, че и в България, мисля, че вие сте правили видеа, има вече завършили, имаме и мастер сомелие, така че не е нещо ново, но това, което мен ме изумява е, че начина по който трябва да се абстрахираш от това откъде идва, колко струва, кой производи, всички маркетингови неща, които влияят на мнението, да намериш качествата на едно вино, а не дали ти харесва или не. Да, точно така. Чистия сблъсък с И виното. вече, да, ти имаш и мнение, че това не ми допада, но качеството и харесването са две различни неща, но да кажем, че нека това са за хората, които се занимават. Които се занимават. Да. Видно нормалният Нормалният човек гражданин може да пие каже... това, което го кефи. Абсолютно. То качество няма такова нещо. Аз Качество затова не само по искам себе да си. казвам. Качество е еди какво си, то няма такова нещо. Аз най-обичам Има харесва, не ми харесва. Коя българска изба да си купувам? Сега скоро го имах този разговор. Коя българска изба да си купувам? Пич, купувай си всяка, която си Ами аз с удоволствие отговарям на такива въпроси. Това, което аз си купувам в момента, казвам, ето аз в момента съм на тази вълна и това си поръчвам. Ако искаш си го вземи, ако искаш не. Аз пък никога не съм на никаква вълна. Нямам вълна. И как пиеш у вас вечер? Всяка вечер пиеш, подозирам. Първо, каквото са ми подарили. Така, ето, значи си на някаква вълна. Второ,
че истината е, че аз си избирам виното според храната, ние сме оговорили това, според това какво смятам да ям. И не само виното, аз определям напитката за вечерта. Тя може да е лузо, тя може да е... ракия все по-рядко, за съжаление. Но някога напитката се избира на базата на храната, която съм предвидел да направя или да си сервирам тази вечер. Съответно, при вината също. Нали сега? Все по-често напоследък пия основно някакви непретенциозни сувиньон блани, защото се храня основно с салата. Нали, какво да пия с салат? Даже минах, нали, знаеш нашия спор за розето. Да, почнах дори да си купувам розета, защото те са още по-непретенциозни към храната. Човека трябва да се избере, което му харесва и в крайна сметка аз не съм фен на това, че някой трябва да обучава клиента, клиентът да обучава теб, нали, от страната на тези, които работиме това и че някой път, нали, да наложиш едно мнение на един. Да, един човек ти вярва, защото ти имаш определена, нали, знание и познание в една област. Човека каза, аз се доверявам. Да, някакво влияние. Но във виното, ако ти ми вярваш на мене, ти ще почувстваш и ще усетиш това във виното, което аз ти кажа. Ама аз, Което е, нали, дали е аз това правилно или винаги казвам, грешно. аз в момента, нали, ето това пия, то ми харесва, ако искаш го опитайте, всичко е въпрос на вкус. Ето, говорейки за коронавирус и ние пиехме това, което имаме в мазетата си. Надяваме се следващия път, като се видим да сме при теб в Италия, Разбирам, че свършваме. да няма вече коронавирус и такива неща, да може да дойдем. Беше ми На приятно, здраве. че се видяхме. За сингъл човек всъщност. Стоп!